А знам, че си вечно млад. Hey. Няма проблем на друг. Няма да гледам надолу и изобщо. А там какво съм брал? После ще го убияш и готово. Ако искаш да извикаме жената, ако искаш тука да навенчае. Ще го оставим на земята. Той си е моя. The cup of life, this is the one. Now is the...